Този! Извикай медик! Да, тук съм. Дай напред! Дай, тук ще ги ударим по тъгъл! Ударене! Има още един скри долу! Браво! Наши има там. Да. Не, наши. Да. Давайте наляво към Форда. Това са проблема. Трима са в гората. Може би 4 опитват да нафанкнат по-дълбоко.
Отивай да я хвърлиш бързо. Дайте друга тъндърка, разгръщайте леко и се прикрива, може да е хвърля, не е гръмнала. Хвърляйте още една. Гледат към нас. Що на светят сега? Ама те не са сини, брат. Най-вероятно. То потвърди ли, че на оръдието са врагове? А? Потвърдиха ли, че на оръдието са врагове? Еми, тогава си избиваме всичко. Така, то се обърна и ни наигнорира. Това не е оръдието, това е ТВ-то. Дай да го убием тос и да ги настигнем. Колко са много пред нас. Те всичките са врагове. Дай да ги настигнем, да ги избием. Ще ги спукнеш. Тос най-десния е застани. Ето тук има дърво отпред. Виждаш ли го? Застани за дървото. Ето тук вляво. Не, ето го, да. Още напред. Ето го дървото. Застани на дървото. Дайте картечница тук. Застани на дървото. Застани в ясно от дървета някъде. Дайте картечница. Къде има картечници? Дайте картечница напред, бъди готов да стреляш по тия отпред. Всичко пред нас са врагове. Готови ли сте? 3, 2, 1, дай! Още! Избийте всичко! Избийте всичко! Kill them all! Леко! Не стреляйте по убити! Не стреляйте по убити! Гледайте целите си! Не ги обършутвайте! Леко! Гледайте в ниското вдясно има! Някакво много епик!